и е на култовата група Шаша. Видеото е с бохемски привкус и е заснето в Тутракан. За предизвикателствата в живота и на снимачната площадка сега ви срещаме с Гергана Добрева и Светослав Колев Цвари. Ами песента ще бъде сингъл от най-новият ни албум, който предстои да издаваме през 2024 година, живот и здраве, като изпразнуваме празниците, но предварително ще представим клипа на официалният ни сингъл за жадните, който така е обобщаващ, може би, целият албум, защото съдържа настроенията и на леко мрачните, и на леко веселите песни, защото е един бухемски латино блуз с елементи на Тодор Колев от типа на Господин за един ден и рокабили, в който се говори за това как българина, нали, човечеството, най-вече ние балканците, дори когато е много мрачно, умеем да се веселим и трябва да го правим, защото благодарение на това сме оцелявали и благодарение на това поддържаме висок духа си дори в не толкова подходящи условия на липса на средства, липса на много слънчево време и така нататък. Всичко е прекрасно просто. И как държите вашия дух винаги така лъчезарен, усмихнат и Винаги приповдигнат, когато не е толкова приповдигнат, изкуствено приповдигнат. Но така, че да не може да се прави разлика. Аз само да кажа, да използвам, докато, нали, маестрото така говори за красотата на природата, нали, и любовта между хората, да кажа, че този клип е режисьорски дебют в снимането на музикален клип на Девина Василева, която е дъщеря на Васил Василев Зуека и Нина Димитрова, и нейният колега Георги Георгиев, който е също сърежисьор на клипа. Екипът беше много млад. Клипът е сниман в Тутракан, за което благодарим на исторически музей Тутракан, че ни допусна там до старините в Тутракан, и на община Тутракан за това, че ни позволиха да се поразвихрим за 2-3 дни с Тутракан, докато снимахме. Не успяхме да ги оскверним. Не успяхме, но в смисъл дадоха ни целия Дунав да се вихрим с лодки. има ли мода в жанровете, в това, което публиката търси? Вие сега актуални ли сте? Ами не знам, ние сме голяма смесица, ние сме една смесица, може някой да го нарекат еклектика, обаче то си има нашия почерк. В това нещо сме облагодетелствани, защото ние смесваме абсолютно всичко. Всички стилове, почти. Това е като гардероба на майка ви, който, нали, стои от, да речем, зависи колко е възрастна майка ви, но има дрехи от различни епохи. И все някоя ще стане модерно отново, а при тая инфлация вие не може да си купите нови дрехи, така че добрата стара рок-н-рол музика ще ви спаси в най-студената зима, нали? Така не може и да се отекчиме от изкуството си също. Ще сте модерни. Рок-н-рола се завръща по някакъв начин, въпреки че тези основните регетон стилове, те обаче не са толкова, как да кажа, не са толкова дълготрайни. Дълговечно е висшето изкуство на рок-н-рола. Но не се съобразяваме с това, което е модно, правиме това, което когато може... не осени, когато не осени някакво вдъхновение, правиме, нали, за това, което сме осенени, а не за това, което не сме. И това, което бихме могли да изсвирим и изпеем, разбира се, защото сме ограничени, понеже сме просто хора. С този сингъл какво казвате на феновете си? Ами, казваме им да се веселят и да живеят живота си сега. По-скоро да не се хващат за всяко негативно нещо, което им се случи, дори да гледат да го върнат на някакъв майтап. С едни такива хора продължава нашия разговор. Хижа на годината.